Хвати го тук да има такъв. Че може и внътре, може и вънка да се работи. Може и стояйки, може и седейки. Не всеки може да излезе. Че моторът е толкова як, защото няма шанс да... Виж, котора може да го сложиш долу, така си го щедиш филтърът, да не са много бързо, иначе за 10 000 тонера е направен филтър. Това е, що е най-важно. Сега може да го отворяме тонер колко сега. Компресор, го издуваме с компресор, после този. Да. Не мога да ги изключиш. Как и лед на прашинта, тя проверя. Ама няма са видели прашинта. Волки на име. И тук да го дори. Дайте тук да си. Волки на това. Долу го събера. Снимам. Че доле е отпада. Тук се събира. Горе е филтър. Горе е филтър, това ще имаш един филтър за да го прочисти. Назад.